Doamne Gospodine. Aleluia. Shepadne, shepadne materia. Zalejmo se s pomazanjem toga sveta. Aleluja, slava na Bogu. Kako kaže Isus, primite svetilo. Реки от жива вода да подобрят твоята отрова. Да, Господи. Реки, реки, реки. Реки от жива вода. Как сега ти е върши? И го и тош, и той. Ама и ти ли не? Вярва, брат, вярва. Реши. Реши. Огън! Огън! От сега ти е върши. В името на Исус. Реши е слава. Да ви свободен. Да ви свободен. Дръжте човек. Благодаря ти, Господи.